скъпи гости, уважаеми колеги, студенти, приятели, добре дошли в факултета по фармация на Медицинския университет Варна. За мен е голямо удоволствие днес да ви приветствам по повод откриването на втория фармацевтичен бизнес форум, който е организиран от Медицинския университет Варна със сътрудничеството на Българския фармацевтичен съюз. Ще дам думата на господин ректора на Медицинския университет Варна, професор Иванов, за приветствие. Уважаеми дами и господа, уважаеми гости, уважаеми колеги, приятели, добре дошли първо във Варна, добре дошли в Медицинския университет Варна, добре дошли в новия дом на факултета по фармация на Медицинския университет Варна. Една придобивка, с която всички много се радваме и се гордеем, защото ръководството на университета считаше за свое задължение да направи всичко възможно факултета по фармация да има една модерна, високотехнологична база, която ще гарантира успешното развитие и подготовка на кадрите в областта на фармацията. Искам да ви кажа, че с това не приключва ангажимента, който сме поели. Това е само началото. В момента върви усилено обзавеждането, оборудването, като тази сграда основно ще служи за нуждите на учебния процес. Следващата стъпка ще бъде изграждането на научните лаборатории на факултета по фармация и също така и производствена база, с която Медицинския университет Варна ще бъде първият университет в страната, който ще започне производство на лекарствени средства за нуждите на здравеопазването в България. Амбицията е да подготвяме изключителни професионалисти, да направим много модерна база, за да може образованието, което студентите по фармация получават във Варна, да отговаря на най-високите европейски и световни стандарти. Далеч сме от мисълта да подготвяме единствено и само продавачи в аптеки. Това трябва да бъдат високо подготвени, ерудирани, знаещи и можещи хора, които да се включат пълноценно във всички аспекти на фармацевтичната наука и практика. Това е нашата амбиция и смятам, че тя ще бъде реализирана. Между другото, ние бяхме първите, които започнахме в България производство. Само че на радиофармацевтици в Света Марина с инсталирането и въвеждането в експлоатация на първия циклотрон в България. И следващата стъпка ще бъде изграждане на по-модерен, по-голям циклотронен комплекс, който ще произвежда радиофармацевтици, всички видове радиофармацевтици, а не само флуорглюкоза, каквото по-настоящем се използва за нуждите на нуклеарната медицина в България. Бяхме първите, които направихме една сериозна стъпка в болничната фармация и болничния менеджмент, като инсталирахме първия робот за разтваряне на цитостатици в България. Това ни е амбицията да продължаваме всички новости да бъдат внедрени. Мястото, където те трябва да бъдат внедрени, естественото им място е в медицинските университети, защото от тук се разпространява знанието и се надяваме, че по този начин ще можем да задържим и повече студенти, ще можем да ги мотивираме да идват, да учат фармация и да направим фармацията като наука по-привлекателна за младите хора и с това да ги мотивираме да работят, да живеят в нашата страна. Защото имаме огромен потенциал, който трябва да бъде осъзнат, за да може всичко това, за което говоря, да стане факт. Благодаря на всички гости, които ще се включат в фармацевтичния бизнес форум със своите доклади, да споделя своите виждания за това как трябва да се развива, да покажат резултатите, които се постигнали в областта на науката. Желая успех на всички. Уважаеми колеги, скъпи гости, приятели, лектори, студенти, за мен е чест и удоволствие да ви поздравя с откриването на втория Варненски бизнес фармацевтичен форум.
Хората казват, че когато едно нещо се повтаря, то е станало традиция. Фармацевтичният бизнес форум, който се провежда в Варна, под егидата на Медицински университет и на факултета по фармация, е уникален проект. Няма подобен форум, провеждан в България, и вие трябва задължително да продължите да го развивате. Същевременно Българския фармацевтичен съюз и моите колеги ще бъдем част от организацията му и ще помагаме, защото виждаме в този форум мястото, където да се преплита науката, практиката, реализацията на младите хора и възможностите за бъдещо развитие. От друга страна, аз не мога да не поздравя ръководството на университета и на всички вас с тази чудесна сграда, която е гордост, която е първата сграда, построена за фармацевтичен факултет в България. Няма друга такава на този етап. И вие трябва само да бъдете горди и да я пазите, защото моето желание е тя да се превърне в един естествен дом на поколенията фармацевти от Североизточна България, от Варненският факултет по фармация и, разбира се, колегите от практиката. Много ми се иска да продължим в същия дух на толерантност, диалог и конструктивизъм нашето взаимодействие и партньорство, защото само така ще осигурим на младите хора добра реализация, една перспективна професия и, разбира се, ще издигнем имиджа на професията в обществото. Знаете, че доскоро фармацевтите бяха неглижирани, що се отнася до мястото им в системата на здравеопазване, но аз съм сигурен, че с тези общи усилия и това, което господин ректора каза, новите възможности за наука, за реализация, за производство, за болнична фармация, ще отворят вратите на младите хора да остават в страната. Пожелавам ви успех на този форум, пожелавам да ме поканите и на следващия трети Варненски фармацевтичен бизнес форум и, разбира се, да споделите това, което сте свършили в тази година. На добър час и благодаря още един път за внимание. Очаквам да мине доста интересно и затова сме тук, да се насладим на информацията. Ами да се научат някои нови работи. Очаквам да се проведе много интересна научна конференция, където голяма част ще вземат и студентите, освен преподавателите, което е важно за тях. И, разбира се, участието на бизнеса в този форум ще даде възможност за връзката между преподаването и самото практическо приложение, след това да знаят какво са придобили в университета самите студенти. Моля. Очаквам да науча нещо ново, да видя интересни презентации от студентите, разбира се, от колегите, от доцентите и от фирмите, разбира се, нещо интересно.